черно и бяло. Понякога нещата от типа на спадналата гума на колата, които на пръв поглед изглеждат нещо неприятно, всъщност са ни от полза, но рядко можем да намерим доказателство за това. Всичко във Вселената е премерено до милиметри. Всяко нещо си има време и място и всичко, което ни се случва, е напълно закономерно и в посока да изпълним себе си. Нещата, които се материализират в нашата реалност, са резултат от наши действия или нагласи и в синхрон с настоящото ни излъчване. Ние виждаме това, което сме. Човек се е събудил изпълнен с благодарност, смирение и вдъхновение. Той излиза навън и забелязва божественото. Забелязва навсякъде покрай себе си, в цветята, дърветата, също и в хората. Разбира се, той забелязва и човешкото в хората, но разбира и знае какво са те всъщност, на какво са способни и че просто в момента те са това, в което сами са решили да се превърнат. Знае, че всеки има право на избор какъв да бъде и какъв да е животът му. Тъй като вече споменахме, че всичко, което се проявява в реалността ни, е подчинено на закономерности, за което отново ви моля да не вярвате на мен, а да наблюдавате живота си. В тази връзка бих искала да разгледаме идеята за черно и бяло, добро и лошо, като част от нашите вътрешни програми, които по-често не съзнаваме, е тази, заради която даваме оценки. Това е добро, това е лошо, това е хубаво, а друго не. Всъщност, всичко просто е. Ние имаме определена нагласа за нещо в живота. Имаме поставена цел и стремеж. Някои си ги поставят като правят съзнателен избор, а други не вярват в такива неща. И затова тяхната посока се направлява често по-хаотично на база на състоянието им. Идеята е в това, че това, което идва към нас и става наша реалност, е точно това, което ни е нужно, за да достигнем целите си. Всичко, което определяме като добро или лошо, то е това, което ни води в посока към самите нас. И от тук остава въпроса, има ли добро и лошо?